Здравейте, уважаеми зрители! Информационният поток е толкова динамичен и, за съжаление, с преобладаващо тревожни новини, що се отнася до световната COVID-криза, че всеки опит да се погледне на тема различна от тази изглежда несъществен, дори не на място. Може би и за това всички ваши въпроси по един или друг начин са свързани с епидемията. Съвсем разбираемо. Днес, по един по-спокоен и, надявам се, не натоварващ начин, ще се опитаме да погледнем на случващото се от друг ъгъл. По-кратки сме този път заради мача, който предстои, за това да не губим време. Наживо сме, така че още сега очакваме вашите въпроси на Facebook страницата ни Питай БНТ, както и на мейла ни питай@bnt.bg. Започваме! Ограничителните мерки във връзка с COVID. Репресивни ли са или се грижа за здравето на хората? Доколко ефективни са те? Новият прочит на ситуацията от доктор Кирил Еленски, бив заместник-председател на Българския лекарски съюз. В рубриката накратко казано, кой има право на безплатен COVID-тест? Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, както и на страницата на Питай БНТ във Facebook. Как ни помага това, че всяка сутрин се събуждаме с все по-тревожна статистика за антирекорд от новозаразени с коронавирус? Ефективни ли са ограничителните мерки? Адекватна ли е грижата за здравето на хората? Това са само малка част от въпросите, които ни изпращате. За да потърсим отговор, тук поканихме доктор Кирил Еленски, бивш заместник-председател на Българския лекарски съюз и общо практикуващ лекар. Добър вечер, доктор Еленски. А през седмицата вие изразихте мнение, според което, цитирам, тероризираме здравите с изследвания, които нямат смисъл. Какво имате предвид? Това е изцяло мое лично мнение. Не съм сигурен до каква степен ще бъде споделено и от колегите от обществеността. Тестовете за вирусологични потвърждения на диагноза за коронавирус, според мен, имат единствено и само епидемиологично значение. Тоест, биха могли да ни послужат да се ориентираме колко са заразените, с какъв темп се разпространява заразата, в кои райони на страната. Приложими са за взимане на решения по отношение на това как да се организират противоепидемичните мерки. В индивидуалния случай на всеки отделен пациент те нямат съществено значение, защото дори да конкретизираме диагнозата коронавирус, ние нямаме специфично лечение. Поведението ни е същото, както при всички други вирусни инфекции. И то се определя по-скоро от начина на протичане и тежестта на заболяването, а не от причинителя, който го е предизвикал. Това, което се случва в момента, е, че ние натрупваме голям брой изследвания, по-скоро за сметка на тестове, които са платени от самите хора под влияние на тревожността им, или под натиска на работодатели, или по други такива причини. Много по-малък е процентът на тестовете, които са безплатни, т.е. организирани от държавата. Това, че човек, който има оплаквания, се спестява среща с обаждането до семейния лекар и тръгва сам да си поставя диагнозата в лабораторията, не помага, напротив, той прави допълнителни контакти. А последващото наше поведение не се влияе от това какъв е резултатът от този тест. Чакайте, имам един видео въпрос в тази връзка. Извинявайте, че ви прекъсвам, ще ви дам думата след малко. Имахме един видео въпрос от село Стъргел, мисля, една наша зрителка. Пуснете го, уважаеми колеги, за да отговори доктора. Животът на село е по-спокоен. И не се срещаме с много хора, но все пак ако проявим симптоми като кашлица, главоболие или температура, какво да правим? Посъветвайте ни. Да останем вкъщи и да се обадим на доктора или да отидем до града в болницата, където опасността е по-голяма. Аз ще си позволя да допълня въпроса. Най-вероятно момичето има предвид това, че на село най-често няма лекар, няма здравна служба, знаете вие добре това. И въобще едва ли би дошъл екип специално само за да провери тя дали е болна наистина. Обаче пък ако отиде, какво има мислите, че има? Значи това е един изключително умен въпрос. Първата част от въпроса беше и отговора по същество. Когато човек почувства някакво неразположение, е най-добре да се обади на семейния си лекар. Искам да подчертая, че хремата, болката в гърлото, кашлицата, тези начални симптоми не са спешно състояние.
болестта се развива в продължение на дни. Хората, при които се развива тежко, тежестта се засилва след 7-8 ден, към 10-я ден евентуално. В първите часове нищо не е спешно. Достатъчно време има да се обади на семейния си лекар, да потърси съвет от него и да следва указанията, които той дава. Хукването към болницата още при първите симптоми не прави нищо друго, освен да се разпространява заразата. Не е нормално човек с леки оплаквания да бъде прият в болница. Няма какво да прави там. Защото на село като няма здравна служба и си мисля, че... Добре, в много села няма лекар, вие знаете сега. Всеки български граждан има избран семейен лекар, с който има някакъв договорен контакт. Въпросът е как да отиде до града момичето, ако наистина се почувства много по-зле. Нали? В автобуса ще зарази много повече хора. Преди да се е свързало с здравен орган, най-добре семейния лекар, ако не е телефон 112, е по-добре да не тръгва с обществен транспорт и на своя глава, е най-добре да не тръгва на никъде. Но така ли, че вашето мнение, за да довършите първата част от въпроса, първия въпрос, който ви зададох, вашето мнение е, че няма нужда от толкова много PCR тестове, толкова много... Така както се правят, те са хаотични. Те са плод на страха на отделните хора, които са решили, че на всяка цена ще се застраховат, като си направят изследвания. Биха имали смисъл, ако се правиха с статистически изчисления предварителни на представителни групи, за да се ориентират хората, които управляват системата, какво се случва, за да насочат и ресурси, да планират защитни мерки. Но за всеки отделен пациент тази проба, нито като положителна, нито като отрицателна, носи полезна информация. Да. Отрицателният тест е подвеждаща сигурност, защото той нищо не значи. Положителният тест, взет при здрав, без клинични прояви, също не значи много. Ние не знаем в кой етап намираме тази част от РНК на веригата на вируса и дали става дума за изчистване на остатъчен вирус или за вирус, който е с потенциал да разболява и да заразява. Тоест пак нямаме някаква полезна информация. Хората, които имат клинични прояви, т.е. имат вече кашлица, имат хрема, повишили са температурата, би трябвало просто да останат в домовете си, да не правят контакт с никой друг, освен с близки, с които живеят заедно и да потърсят семейния си лекар за следващи указания и следващи действия. Нищо страшно няма и нищо не се случва нито в първите часове, нито в първите дни, нито самата диагноза е непосредствена заплаха за живота. Да, при част от хората дава тежки осложнения. Но така както се въведе като заплаха императивна на всяка цена ще завърши лошо, изключително погрешно се поставиха нещата. Неприятна болест е, протича сравнително дълго. Дори при младите хора, които боледуват с по-изразени симптоми, е напрягаща, но поне 50-60% от тежестта на симптомите са свързани с психическото преживяване и са на граница на паническа криза, повече отколкото на някакви телесни увреждани страдания. Има един такъв въпрос от Десислава Григорова, по-скоро мнение, доколкото виждам. Колкото повече затваряте хората, толкова повече ги обричате на още повече болести, продиктувани от оплашената психика, както казвате вие, докторе. Това живот ли е всеки ден да броим смъртност и да чакаме да умрем? Всички ще умрем, но къде е щастието от живота, като всеки ден умираш по-малко? Има много резон в това изказване, защото като че ли в световен мащаб се обърка баланса. Защо вие нямате? Болестта ни е непозната. Нормално е да ни плаши. Ние също изпитваме несигурности от професионална гледна точка, защото знаем прекалено малко. Наясно сме, че всъщност не управляваме ситуацията. Каквото и да твърдим, каквото и да си мислим, каквито и политически решения да се взимат с цел да се предпазят хората, ние не владеем тази ситуация. Не е във властта ни. И когато мерките са прекалени, резултатите са трудно измерими. Да, лесно ще изборим, да кажем, по-малкият брой заразени или по-малкото положителни проби, но последствията, които не са свързани с самия вирус, а с усещането за заплаха, много трудно можем да ги размерим към днешен ден. Казахте, мерките са прекалени. Какво имате предвид? В началото бяха абсолютно прекалени. Тогава беше нещо абсолютно несъстоятелно. При няколко десетки заразени на територията на цялата страна, ние затворихме държавата изцяло. Но не спряхме вноса. Т.е. прибрахме си всички заразени от Европа и първите огнища пламнаха точно в тия селища, където основният поминък е горбичейството. На този етап от развитието на болестта, според вас, ефективни ли са тези мерки? Има ли шанс да се спре? Нямаме сигурност какво постигаме. Когато бяха много затегнати мерките, имахме прекалено малък брой носители на вируса. В момента имаме голям брой носители, нормално и те да заразяват повече хора.
То е естествено. Когато имаш 1000 заразени, те могат да заразят 1000. Пак имаше един такъв въпрос. Ще ви го задам след малко. Обаче, относно ограничителните мерки, обществото също се раздели. Едни смятат, че тези мерки са драстични, други, че въобще не са нужни. Трети, че трябва да се затегнат много повече. Попитахме хората от Варна. Какви мислите, че трябва да бъдат ограничителните мерки? Нека да видим какво отговориха. Според вас, какви ограничителни мерки трябва да бъдат въведени, за да се справим с втората вълна от COVID-19? Според мен е единствено социална дистанция, в смисъл там, където има големи струпвания. Евентуално дискотеки, ресторанти. Аз не хоря по такива заведения, поради напреднала възраст най-вече, но това е според мен. Не би трябвало да се затварят нито училища, нито пък работни места, защото трябва да оцелеем някак. Задължително трябва да се носят маски. Все пак това е предпазна мярка, някаква. Децата най-добре да учат дистанционно, защото при тях мярката за спазване на маски е много трудна. Те са неконтролируеми. Така че по-добре е да се запазят здрави, защото учението винаги могат да го наваксат. Мисля, че трябва да продължим да слагаме маски. Една от тези мерки, макар че много хора пренебрегват. В никакъв случай решението не са маските. Това е грип като грип и ще мине като всички останали. Според вас, какви ограничителни мерки трябва да бъдат въведени, за да се справим с втората вълна от COVID-19? Може би не чак да се затварят училища и детски градини, но някакво ограничение да има, може би, за масовите мероприятия, които са. Маските трябва да се носят, мисля, че и на открито, когато сме в по-близък контакт с съответните хора. Затварянето на нощните заведения е крайна мярка. Мисля, че българският народ няма да е съгласен, защото всеки има нужда след работа да разпусне, да излезе и така нататък. Усмихвате се, обаче да. Така нататък е така. Продължавам с зрителските въпроси. Много са, току-що дойде един. Нормално ли е за тест за COVID да отнема 5 дни? Аз какво да правя в промеждутъка? Току-що ни... Аз обясних, че от резултата от теста не следва действие. Тоест, положителен или отрицателен този резултат, ако човека има оплаквания, ние трябва да третираме тези оплаквания по съответния начин. А изолацията е в резултат на самите оплаквания, независимо от това какъв ще излезе теста, защото подценяването на другите възможни вирусни причинители също е груба грешка. Не можем да определим дадени вирусни инфекции като непременно леки и някои други като непременно тежки. Тогава, когато човек е болен и зарази околните, нямаме идея при всеки следващ заразен как ще се развият нещата. При мен може да е леко, но заразение от мен може да боледува фатално много тежко. По-тежко. И друг въпрос дойде преди малко. Има ли статистика колко от хората с хрема, кашлица и болки в гърлото не са с коронавирус? Няма как да бъде хваната такава статистика, първо защото ние нямаме механизъм, по който да отчитаме тези хора. Голяма част от тях не търсят медицинска помощ изобщо, посещават работните си места и заразяват. Друга част не отчитаме по начин, който да може да бъде хванат в информационна система, а далеч не всички, които са с хрема и кашлица, правят изследвания, за да засечем резултат. Въпрос от Фейсбук, Николай Петров. Има ли дискриминация на хората с други заболявания? На тях сега никой никакво внимание не им обръща. Ако не си болен от корона, не си от значение. Ще се опитам да отговоря от моята позиция. Моята камбанария е първичната помощ. Полагаме огромни усилия тези хора да не бъдат дискриминирани. Поради това, дори с риск за известни конфликти, неразбиране в това каква точно ни е ролята, правим всичко възможно в нашите кабинети хора с инфекциозни прояви да не попадат. Точно за да ни лишим от медицинска помощ всички останали. Защото трябва да изберем едното от двете. Или лекуваме хората без инфекции, или само хората с инфекции. В един кабинет двете категории пациенти не могат да бъдат събрани. И това правим. Полагаме усилия хората с други заболявания да получават грижите, които са им нужни. От които имат нужда. Фейсбук, Цветомир Юрданов. Могат ли според вас студенти по медицина да лекуват хора в болниците, които идват с симптоми на COVID-19? Не могат да лекуват, но могат страшно много да помогнат. Те все пак имат и желанието да работят като лекари за в бъдеще, имат някакви познания и за тях е и място, където могат да получат допълнителни умения, така че и за самите студенти е полезно, защото това е част от професионалното им развитие и много лесно могат да бъдат обучени за тези неща, които са по силите им в дадения момент. Те могат да отменят част от персонала, което не означава, че ще лекуват
като боле. Лекари самостоятелно. Десислава Янева. Имах симптоми и сама си пуснах PCR. Беше положителен. Самоизолирах се, както и семейството ми. Оттам насетне следва лек ужас. Трудно, но все пак успях да се свържа с личната си лекарка. Макар, че го карам леко, тя препоръча антибиотик, в скоби, да помислим как се отива до аптека и то без рецепта. Рези извънят едва на четвъртия ден и то да събират данни. ЕГН, адрес, работа също и на семейството ми. Трябва ли лични данни, защитени уж, да се изискват по телефон? На шестия ден от самоизолирането ми още не са ме посетили. От личната си разбрах, че вече няма контролен PCR. Реално, по-леките случаи, като моя, са оставени на самолекуване. Защо? Чуде се как действат хората с симптоми, но без възможност да си позволят PCR. Трети път ли да го кажа? PCR-а не ни помага в лечението. Хората, които са с леки симптоми, се изолират. Би трябвало семейния лекар да е осигурил болнични, за да оправдае отсъствията от работа и той да контролира по телефона, ако трябва и с ежедневен контакт, развитието на ситуацията, така че според нуждите да се постъпи във всеки отделен момент, така че да не пострада пациента. Аз не мога да знам, достатъчно много сме в България и работим, за съжаление, доста различно и разнородно, как постъпва всеки отделен колега, но що се отнася до моите пациенти, които са се обозначили, ние имаме буквално ежедневен някой път и по няколко пъти на ден контакт, според това как те самите се чувстват. Половината от обажданията са свързани с по-скоро психотерапевтични сеанси, отколкото с лечение, но това е изключително важно в такава ситуация. Успявате ли да отговорите на всеки, който ви звъни? Това работя, избрал съм го и полагам усилия да го изпълнявам както трябва. Дано повече хора да казват това. Между другото, чухте ли за лекарите от една болница в Бургас, които поискаха по 500 лева на преглед, за да лекуват COVID? Не мога да го коментирам, промъкна ми се някъде, но не съм запознат с подробности. Не знам мотивите на колегите, очевидно не са парите целта. Някаква друга е била идеята. Добре, сега да попитам, да ви изчета по-скоро по мейла дойде едно мнение на Първан Григоров. Не знам кой да попитам следното, казва той. По мои скромни изчисления, според данни на щаба, от началото на извънредното положение, когато на ден се правяха по около 100 теста, се установяваха около 20 носители на вируса. Днес, при горе-долу 5000 теста, имаме около 2000 такива. Логично е, че при 500 000 ще са 20 000, а при 5 милиона около 200 000. Да кажем, че ние сме 7 милиона. Според простите сметки излиза, че имаме около 300 000 носители на вируса. Много ви моля не само да питате, а и да държите на смислен отговор. Много е възможно да са дори повече от 300 хиляди, просто защото системата на изследване не може да обхване бързо всички. Това е първият случай в историята на медицината, когато правим опит да регистрираме вирусологично с лабораторни изследвания всеки отделен носител на вируса. При грипна епидемия не изследваме поголовно, за да поставим диагнозата грип. И при никоя друга вирусна епидемия не сме го правили. Разчитаме на клинични прояви. За първи път световната медицинска общност тръгна с това изследване, което според мен в някаква степен е грешка, но то е тръгнало вече. Завъртяно е колелото и много трудно може да бъде спряно. Само едно нещо искам да кажа. През лятото повечето хора се изследваха, за да отидат в чужбина. Тоест здрави, за да докажат, че са здрави. Сега повечето хора се изследват, за да проверят дали не са болни или вече болни, да проверят от какво са болни. Това променя и съотношението между пробите и резултатите от тях. Много кратко. Коментар, вашата прогноза, какво ще стане здравната система в близкия месец? Ще се справи. При всички случаи. Най-вероятно ще се ревизират показанията за приемане в болница, защото в момента сравнително висок процент от хората, които са в болница, не са за там. Те могат да бъдат спокойно лекувани в домашни условия. Вероятно някой ще се сети, че извън болничната помощ трябва да бъде ангажирана по някакъв по-строен начин, така че да изтегли към себе си част от пациентите, не да пращаме лекари от извън болничната помощ в болниците. Трябва да намалим потока към болниците. Към болниците. Не е новина това, че здравната система е наистина близо сега до критичното състояние. На много места болниците са пълни. Няма места, няма и лекари. Колегите от телевизионния център в Благоевград провериха какво ще се случва от тук насетне и въобще каква е ситуацията в една от най-засегнатите области у нас. Вижте. От две седмици лекарите от Югозападната болница в Сандански вече са поставени пред тежкия избор да решават кой от болните с коронавирусна инфекция да приемат и на кои да отказват болнично лечение. Постъпват много болни и понеже всички легла са взети, връщаме от тях, записват се в
книга, които може да се върнат, разбира се, които са в тежко състояние, намираме по някакъв начин. Само болните пациенти в по-тежко състояние с развити пневмонии се настаняват във вътрешно, хирургично или ортопедично отделение. Леглата в Санданската болница са увеличени на 55, но ситуацията се утежнява, защото на ден се приемат между 7 и 14 болни от коронавирус. Недостигът на медицински специалисти обаче се оказва по-сериозният проблем. Титуляр, от които съм само аз. Имаме един млад лекар от кардиологично отделение сме взели и една по-възрастна колежка от физиотерапия, която ни помага. Заради заразени и болни от коронавирус лекари, медицински сестри и санитари, хирургичното отделение в болницата е затворено. От сестрите на хирургично отделение, те са 7 или 8, само една е здрава. Напрежението е огромно, работата е огромна, силите са на краен предел на всички, абсолютно. Имаме известно напрежение, но то е породено повече от незнание на пациентите и техните близки, кои пациенти подлежат на болнично лечение, защото не всички заразени с COVID-инфекция подлежат на болнично лечение. От Югозападната болница в Сандански вече са подали искане да се разкрият още 12 места за пациенти болни от коронавирус. Продължавам с зрителските въпроси. Те валят и в момента на нашата фейсбук стена. Да каже доктора дали е за или против маските. Маската е чиста съвест, поне. Със сигурност забавя скоростта на въздушния поток и намалява възможността на голямо разстояние да бъдат прехвърлени капчици слюнка. Всъщност това е въздушно-капкова инфекция. Трябва да бъде вдишан вируса. А за да бъде вдишан, той трябва да бъде изкашен от някой срещу лицето това на човек. Това е ясно. Значи, при всички случаи забавят потока. Добре. Смята ли доктора, че има хора, Рени Калодова, колеги, смята ли доктора, че има хора, които крият, че са болни? Защо ги гледат като на чумави и няма да могат да бъдат на работа и ги сочат с пръст? Да, със сигурност има такива хора. И тази на нашия език казана стигматизация, т.е. слагаме на нишана, съществува. Отношението към голяма част от коронавирусните заразените хора е почти като при на времето, когато спина се появи за първи път. Същия страх и едно неприятно усещане от поведението на околните, които стоят много предпазливи, са към да не пипнат, да не се доближат. Да, когато в дадено предприятие се окаже, че някой е позитивен, ръководителя на предприятието веднага започва да изпраща подчинените си да се изследват за всеки случай. Да, да. И това е изключително лошо. Лош показател за това колко несолидарни сме по същество. Не пазим добре себе си, не полагаме усилията, които зависят от нас самите и съдим всички около себе си. Да, надявам се този вирус да изкара от нас нещо много по-добро, а не нещо много по-лошо. Чисто като човещина. Благодаря ви много. Свърши ни времето, но ще ни гостувате отново, защото имаме поне още 150 въпроса, които останаха незададени. Благодаря ви много, че бяхте наш гост. Темата те първо ще вълнува хората, за съжаление. Сега следва рубриката на кратко казано. Антон Петров от София ни попита: кой има право на безплатни тестове за коронавирус и кой не? Отговаря директорът на Националния център по заразни и паразитни болести, професор Тодор Кантарджиев. Вижте. Моля да ни кажете кой и кога има право на безплатен PCR. PCR, изследването за коронавирус, се провежда безплатно на лица, които имат клиника на заболяването. Второ, тези с клиника имат епидемична анамнеза. Това значи, че са в контакт, близък контакт с сигурно болно лице. Третия начин за безплатно, това е когато се прави изследване по линията на така наречения епидемиологичен надзор. Да речеме сега, ако се окаже, че човек, с който вие сте контактували близо, е болен, значи трябва епидемиолога назначава такова изследване. Най-важното е това изследване да се прави 4-5 дена, най-добре 5 дена след контакта. Защото едно избързване да се свърши много работа е много грешно, защото резултатът е отрицателен. Значи,
когато има епидемично показание, когато си болен, кой назначава изследването? Изследването, ако се назначава от личния лекар или от болницата, с днешна дата трябва да бъде солидаризирано с РЗИ, за да го плати касата. От 1 ноември тази година касата ще се договори с личните лекари или част от специалистите в извънболничната помощ, как да става заплащането от касата. Изследване по желание, без болесно състояние и без епидемична анамнеза, не е възможно да се направи никъде по света. А да кажем, ако работим в компания, в която има болни от COVID? Компанията, работодателите много сериозно подхождат и осигуряват или бързи тестове с антиген, които могат да се направят на место в предприятието, или се свързват с лаборатории, които по договореност заплащат. Националният център за епиднадзора не взима пари. Изследванията при нас са безплатни, когато са за епиднадзор. Добре. Да ви попитам относно предпазните средства, маска или шлем. Има ли разлика в степента? Има много голяма разлика. Трябва да се ползва на закрито маска и на открито, там където се събират много хора, не може да се осигури отстоянието, както е между нас двамата. Трябва да се ползва маска. Шлема е много добро, комбинацията маска и шлем е най-добър, а шлема защитава само от пръски. Под шлема може да бъде дишан аерозол. Това беше всичко от мен и екипа, който подготви това предаване. Още веднъж припомням страницата ни във Facebook Питай БНТ. В очакване на вашите предложения за теми е и нашият мейл питай@bnt.bg. Сега се разделяме. Останете с програмата на БНТ. Довиждане!